Здравейте, колеги! Отново се включваме от една чиста и, бих казал, прекрасна рекичка. Искам да ви покажа нагледно работа с драга. 2-цолова помпа на Райдер, 3-цолов смукател, виждате колегата Боримих, който работи с инжектора в момента. Това е така наречената Анаконда 1. Анаконда 1 излезна една доста качествена драга. Къде изпада материала от двете страни на улея. Няма да надниквам в кутията, защото е патент. Ето го инжектора. Дърпано с Анаконда 1 до скала. Трицолов инжектор, 2-цолова помпа Райдер, инжекторна драга, улей метър дълъг, 30 см широк, миньорски мъх, просечена ламарина. С възможност за поставяне на бункер отгоре. Бобка, как е инжектора? Даже и само си работи. Ставил си го на самотек. Желавам ти 4-цолова инжектор скоро. Виждате как се предпазва и филтъра, да ме изкъпва кукуци от реката. Мисля, че това е напълно достатъчно и за финал ще ви покажа в далечината Сашо, как не обезпокояван от никой си смучи биричка. На здраве, Саши! Скоро ще може да видите и Анаконда 3.